Поклоняваш ли се на тата? Да. Е, добре, стига толкова. Да. О, я гледай сега, какво почва. Хайде, че свърши песната, бе, тата. Да свърши песента, бе. И искаш да свърши по средата на песента, бе, тата? Хайде, последна песен. С балона ли си си поиграеш малко? Добре, а сега с какво си играеш? А това където държиш какво е? Какво е това където държиш? Я сега ти видим език, ако призвиш. Попри до сега. Ще кажеш ли чао на камерата, бе, тата? О-о! Кво стана? Маленько, по-стаме свърни. А ще кажеш ли чао на камерата? Махи стърчиш, кажи чао. Не на телевизора, на камерата. Ела тука, тука, тука. Да. Ще кажа аз на тая, на тая тука, къде държа. Ела те видим отблизко, де. Ще кажеш чао, ще кажеш ли чао? Да, да, да.